Двама от общо шестима българи, обвинени от Великобритания, че са шпионирани в полза на Русия, се признаха за виновни. Това стана ясно по време на днешното заседание срещу групата в Централния наказателен съд в Лондон. Прокурор Алисън Морган съобщи, че Орлин Русев и Бисер Джамбазов са признали, че са били част от шпионския заговор. Затова делото ще продължи срещу Катрин Иванова, Ваня Гиберова и Тихомир Иванчев, които не приемат повдигнатите обвинения. За сега не е ясно каква е позицията на шестия арестуван българин Иван Стоянов. Прокурорът заяви, че заедно с редица други хора шестимата са шпионирали в полза на Русия между 2020 и 2023 година.